Паметта на жертвите на арменския геноцид се почита всяка година през април. През 2015 година, във връзка с отбелязване на 100 годишнината на събитието, Българското народно събрание прие декларация, с която призна масовото изтребление на арменци. Тази година се отбелязаха 108 години от геноцида. Това нещо трябва да се помни за историята. В крайна сметка това е наш дълг на следващи поколения да почетем паметта на нашите прадеди. Защото това, което се е случило тогава с нас, ние сме си имали семейства, домове и така нататък. И всичкото това е свършило много бързо. Това е била политиката тогава на младотурците. Няма абсолютно никакво значение, че сега наследниците на нашата съседка, с която много добре се разбираме, са други, но ние все пак настояваме този въпрос да бъде отчетен от световните общности и да се знае, че това тогава се е случило. Като живеещи в България, ние сме много благодарни, че в този момент, тогава, България ни е приела и до момента ние сме равноправни граждани на България. И в същото време ние също допринасяме за развитието на България. Но в крайна сметка това тогава, ако се беше отчело от световните общности, нещата, които се случват в съвременето, може би нямаше да се случат. Обединена ли е арменската общност в Пазарджик? Да, разбира се. По този въпрос и по всяка друга общност. В културния клуб Арто Баздигян лекция пред арменската общност по темата представи социологът Олег Мардиросян. Ние арменците сме разпръснати в целия свят. Има ни в Съединените щати, има ни в Русия, има ни в България, има ни в много други страни. Включително и в Лесото и Свазиленд, две малки държавици в при Южноафриканската република със столици Масеру и Мбабане. Тоест, за нас, арменците, този ден е голямата катастрофа или най-тежкият ден в нашата история. Безспорен е фактът, че религията е спасила арменският народ. Християнството изиграва ролята арменците да се умеят да запазят своята идентичност, обичаите, традициите, нравите, своята култура и своите виждания за Армения и за света. Много приятели на арменската общност в Пазарджик почетоха паметта на жертвите на арменския геноцид.